Всъщност, колко хора могат да къмпингуват в 6 метра дълъг товарен бус? При Roller Team открихме този Livingston 7 Active, който е предвиден за 5 човека. В автомобила е използвана напълно нова схема на разпределение. На покрива имаме допълнителен покрив, който могат да нощуват двама души. Секцията за сядане също може да се преустрои, така да се оформи допълнително място за сън, а в задницата са позиционирани още 2 самостоятелни легла на 2 етажа. Така в крайна сметка имаме 5 места, обезопасени с колани. Концепцията на банята ни е позната от частично интегрираните кемпери. Можем да затворим вратата от лявата страна и от към задницата, с което се оформя помещение по цялата ширина на колата, но също така може да извършим индивидуално отделяне. Ето тук, например, с тази штора на душ кабината, което е нещо доста необичайно за подобен тип кемпер. Естествено, при наличието на толкова много легла не остава много място за побиране на багаж. Клапите са относително малки и за вещи няма много свободно пространство, но най-важното в случая е какво струва. Livingston 7 Active стартира от 68 000 евро, според мен доста атрактивна и адекватна цена.